Един удар ми е болята, но един удар ми. Я ми я дай да видиш какво ще ти направя. Добре, давам тя. Само дума нещата ти дам. Ай, взимай ги! Взимай само дума нещата. Сега ще ги репернеш. Да. И дай ми реперните и бутушки. Не, ако искат да плача, ще ги приема. Това мина бе, не ми приемай! То ме пусна на това на евента, бе, да има евент. Ето сега! Не стой там, това тъпо! Абе, ще спя. Провали клипа. Ще ми пушпана. Само хвана нещо. Ако хвана нещо яко, Репернах ти сета, да, само бутушки. Иначе на някакви хвана пушенка. Така. Пушенки ни трябва, нали? Да. Легендарки ни трябва. Абе, телепортваме тъпяни. Иска да ме садне. Куче мръсно, искаш да ме саднеш, ма не ме садне. Си ще ме садне. Садна! Лати? Не, винаги иска само ме телепорта, Лати. Едно и също място. Гизмо. Айде. Тъпи работи. О, 64 енчантинга. Енчантинги трябва ли ми? Да. И колата ми поми. Да направи сет. Абе, аз съм евента. Бам си майка. Спонч! Гъба! В смисъл спонч. Аре. Аз ще сложим къпа сам. Много е харесало. Не, аз тебе. Искам да И чао.